Здравейте! Когато ми се обади госпожа Кардашева да ме покани да говоря пред вас днес, за което и благодаря, бях под въздействието на един филм, току-що гледан, старичък филм с Кевин Костнър и Деми Мур. Към края установих, че съм го гледал и нали знаете как се случва човек, като гледа нещо за втори път, започва да обръща внимание на неща, които първия път не е видял. И там към края на филма има една реплика на Кевин Костнър, която той обяснява, че обича да инвестира в неща, без които хората не могат. Ставаше дума за гробище. Доста разумно и логично, но и малко зловещо, поне за моя вкус, доста зловещо. Разбира се, главният герой беше сериен убиец и на него гробището, освен като стратегическа инвестиция, му вършеше и всеки ден работа, защото имаше къде да прикрива следите от своите дейности. Но тази реплика ме накара да се замисля, добре, аз в какво съм инвестирал, без което хората не могат? Всеки един от нас в какво инвестира, без което хората не могат? Очевидно не е в предаванията, очевидно не е в медиите, очевидно не е в фирми, фундации, имоти и така нататък. Опитвал съм се да инвестирам в знание, в свобода, в култура, иначе казано в образование. С тези думи всъщност се обръщам към родителите днес, защото искам да им честитя осребряването на първите дивиденти на една от най-хубавите инвестиции, които някога са направили в живота си. Инвестицията в доброто образование на своите деца. Честито! Няколко думи за училището. Сигурно на вас ви се е случвало, като кажете на някой от своите познати, детето ми учи в частно училище, да усещате една особена реакция. Не е същата реакция, която аз усещам в моите приятели в Англия, в Америка, в Франция, като им кажа това. Хората, дори най-добронамерените и най-приятелски настроените, си задават въпроса: добре де, българското образование, българското училище, България готова ли е да предостави вече качествено частно образование? Дали си заслужава парите, които човек би могъл да даде за същото образование някъде в чужбина? Готови ли са учителите? Готови ли са учебните програми? Но най-вече готови ли са родителите и децата за отговорностите на едно много взискателно, сериозно частно образование? Няма ли опасност парите да подкопаят онези ценности, за които говорих преди малко? Знанието, свободата, образованието, културата. Честно казано, преди 5 години и аз си задах този въпрос. Но когато влезах тук, той се разсея, отговора се получи много бързо и съмненията ми се разсеяха веднага. Когато видях учителите, когато видях родителите, но най-вече когато се срещнах с приятелите, с съучениците, по-големите и по-малките на моята дъщеря. Защото видях, че това нещо в България е възможно, за което ви благодаря. Достатъчно е да видите безсънните нощи на децата си по мокове, по тестове, по есета, по всичките останали дедлайни, които им се стоварват на главите, за да разберете, че всичко това си заслужава. И затова искам да благодаря на нашите класни, на нашите учители, на нашите помощни директори, на нашите IB координатори и разбира се на нашата директорка и на всички останали в училището за прекрасните, важни и ценни 5 години, които дадаха на нашите деца. И накрая няколко думи за младите хора, които след малко ще получат най-важният си документ в живота до сега, ако не броим, разбира се, шофьорските книжки. Те мразят, разбира се, в тази възраст някой да ги получава и да им дава съвети и да морализира особено. Всички сме били такива, аз съм си такъв до ден днешен. Това е друг въпрос. Така че само едно превю на това, което ви очаква и един жокер как да се оправяте с нещата. Предстоят ви най-интересните, най-важните, най-купунджийските, от някаква гледна точка и най-трудните години в живота. Нямам никакво съмнение, че с трудностите в училище, в университета ще се справите, защото и за това школата на Златарски ще ви свърши страхотна работа.
Нямам сериозни опасения, че така от купунджийството ще се увлечете прекалено много, защото вие не сте американски тинейджери и не отивате в университета без да сте пили и една бира още. А пък и честно казано, след Какао Бич и след Син Сити, западните клубове, освен с дългите опашки и идиотските цени за минералната вода, с друго няма какво да ви изненадат. Но има едно нещо, за което трябва да ви предупредя. Особено онези от вас, които отиват да учат в Западна Европа. Заради глупостите, които моето поколение, особено поколението преди мене, сториха, днеска в Западна Европа да кажеш, че си българин, не е добро начало на разговора. Така че ви предстои от един свят на относителна привилегия и елитност, колкото и да са условни тези понятия в България, да попаднете в един свят, който ще гледа с съмнение и с подозрение в първи момент на вас. Не го възприемайте лично, моля ви. Приемете го само като предизвикателство. Защото колкото по-ниски и колкото по-отрицателни са очакванията към вас, е напълно възможно те да бъдат такива, толкова по-добра е възможността вие да докажете себе си. Защото на Запад може да има някакви предразсъдъци спрямо нас, но хората не са глупави и веднага оценяват човека, който има знания и най-вече, който има правилна ценностна система. Така че не го възприемайте лично, работете яко, вършете си нещата, вярвайте в невероятните неща, хващайте всяка възможност, която ви се появява пред очите и ще видите, че живота сам ще ви даде това, което ви искате. Audentes fortuna juvat. Съдбата помага на смелите. На добър час и дерзайте!